Виждате обясненията за периметър в ляво и за площ в дясно. Периметър е обиколката на нещо. Ако градите нещо, или го измерите, или пък ако сложите лента около фигура. Имаме правоъгълник и то е фигура, която има 4 страни и 4 прави ъгъла. И дължините на противоположните му страни са равни. Ще го обознача с точките А, Б, С, Д. И нека кажем, че знаем следното. АБ е равно на 7 и БС е равно на 5. Сега искаме да знаем какъв е периметърът на ABCD и ще го измерим като съберем дължините на страните му. Ако трябваше да построя ограда около този участък земя, щях да измеря дължините на страните. Вече знаем, че дължината на AB е равна на 7. И дължината на BC е равна на 5. И знаем, че противоположните страни на всеки правоъгълник са равни, от което следва, че DC е равно на AB е равно на 7 и DA е равна на BC е равно на 5. Следователно 7 плюс 5 плюс 7 плюс 5 е равно на 24. Можем да го обясним и по друг начин. С квадрат. Квадратът има 4 равни страни и 4 прави ъгъла. Нека го нарисуваме. Това са А, Б, С, Д и периметърът му е 36. Като знаем това, можем ли да кажем каква е дължината на всяка от страните му? Всички страни са равни. Нека наречем всяка от тях хикс. АБ е равна на хикс, БС е равна на хикс, CD е равна на хикс и DA е равна на хикс. Ако искаме да изчислим периметъра, той би бил хикс плюс хикс плюс хикс плюс хикс равно на 4 хикс равно на 36. За да решим това 4 по нещо равно на 36, разделяме двете страни на уравнението на 4 и получаваме 9. Този квадрат е 9 на 9. Площта измерва колко място заема определено нещо. Да приемем, че имаме квадрат 1 на 1. За правоъгълника трябва да уточним две величини, тъй като другите две ще са същите, затова да приемем, че имаме един правоъгълник с размери 5 на 7. Ако при квадрата едната страна е 1, то всички са 1. То площа, на която и да е фигура, е колкото 1 на 1 квадрата могат да се поберат в нея. Ако се върнем към правоъгълника и искаме да намерим колко е неговата площ, слагаме в скоби площа на правоъгълника ABCD. Това е числото от 1 на 1 квадрата, които могат да се поберат в него.
Нека опитаме да го направим. Имаме 5 квадрата с размери 1 на 1 и 7 квадрата с размер 1 на 1. На по-дългата страна на правоъгълника можем да поместим 7 такива квадрата, а на по-късата 5. Това да е 5 реда по 1 всеки, равно на 5, а на другата 7 реда по 1 всеки, равно на 7. Всъщност можем направо да преброим квадратите, които поместихме. Имаме 5 реда и 7 колони. Значи 35 квадрата, което всъщност е и площа на правоъгълника. Генералният метод е да вземем една величина и да я умножим по другата. Ако имаме правоъгълник с размери 0,5 на 2, можем просто да ги умножим 0,5 по 2 равно на 1. При тази ситуация мога да побера само половин квадрат. Когато добавим две половинки, получаваме 1. А сега какво значи това за площа на квадрата? Квадратът е специален случай, тъй като дължината и ширината му са еднакви. Нека обозначим нашия квадрат с x, y, z, s. Ние искаме да изчислим неговата площ и знаем, че x, s е равна на 2. Всички знаем, че страните му са еднакви, тъй като той е специален случай. И ако едната страна е 2, то всички са толкова. Значи 2 по 2 е равно на 4. И наистина виждате, че може да поберете 4 квадрата с размер 1 на 1.